Застрахователна компания Виктория направи днес поредното дарение на дома за деца лишени от родителски грижи Асен Златаров във Враца. Обувки, дрехи и хранителни продукти на стойност 3000 лева бяха доставени в социалното заведение, а част от екипа на застрахователната компания донесе и лични подаръци за всяко дете. Дарителската кампания на застрахователно дружество Виктория се е превърнала в традиция. Вече 6 години 14 социални заведения в страната получават подаръци за Коледа, в това число и Враца. Повече за инициативата чуйте от организаторите. Няколко години нашата застрахователна компания има следната традиция. Част от средствата, които се заделят по бюджет за рекламни материали и публикации в медиите, ги заделяме за подаръци за децата от неравностойно положение, предимно в домовете за отглеждане и жени на деца без родители. Тази традиция продължава вече 6 години. Обхванати са почти територията на цялата страна. Плевен, Кърджали, Смолян, Белоградчик, Враца, естествено. Допълнително подаръци получават децата от наши колеги от Главна агенция София. Са подготвили индивидуален подарък за всяко дете. Само за този дом, нашия Асен Златаров. Дарението е на стойност 3000 лева, като част от него са обувки за всички деца, дрехи, ръкавички, нали, тъй като е зимен сезон. И останалата сума е за хранителни продукти, за цяло да могат децата да не бъдат лишени за Коледа от една хубава така вечер. Искам да благодаря на централното ръководство за тази кампания, специално за Враца, защото за нас е много важно това. И се надявам дечицата да останат доволни от тези подаръци, да прекарат една хубава Коледа вечер. И да се надяваме, че за бъдеще ще имаме възможност да продължим тези жести. Като всеки празник, и този не мина без веселба и танци, поднесени от възпитаниците на дома Асен Златаров.